Здравейте! Днес ще ви покажа играта Plants vs Zombies 2. Предполагам, че сте я играли и виждали. Ще влеза в моя Zen Garden. Тук си отглеждам растенията. Както виждате. Но сега това не е важно. Мисля да играя на Adventure 52 левел, да ви покажа как се играят нивата. Тук има Mini James, Puzzle, Survival. Какво си изберете? Аз съм минал всичките и затова съм спечелил тази златна купа на слънчоглед. Ще ви покажа първо адвенчърито. Тук играя на покрива и идват ето такива зомбита. Мисля да избера зелката, царевицата, това, слънчоглед задължително, орех и това е. Така, сега ще ви покажа как аз бих започнал. Първо мисля да сложа 3 слънчогледа и след това да сложа една зелка, където дойде зомбито. Ще изчакам да ми дадат 100 слънца и ще сложа една зелка. Така. Ще сложа още един слънчоглед и ще сложа още една зелка. Този тук направо изяде всичко. Тук ми дават стотинки и с тях събирам, с тях мога да си купиш от ключа нещо. След малко ще ви го покажа къде е ключа. Там може да си купуваш каквото искаш, което разбира се ти разрешава играта.
Така. Смятам да реда дини и орехи. Ей, тук нещо не стана добре. Ето. Тук ще реда вече зелки, защото много трудно се събират 300 слънчица за тази диня. Затова направо ще реда зелки. Какво стана тук? Малей горе. Този лук ще го запрати на друга редица, т.е. на първата или на третата. Затова му е хубавото. Ето, отиде горе. Ето и тук ще сложа. Така, и ето това са моите редици от растения, с които смятам да мина на това ниво. Така, тук ще сложа една диня. Идва втория бос. Ето му него. Това ниво е доста дълго, обаче какво да се прави? Тук ще сложа веднага една диня. Ще взема монетата. Някой ще ми вземе ореха, това е лошо. Динята ми отиде, нищо, ще не взема нова. Тия вече ме омръзнаха.
Жалко, че не мога да го убия. Не. Айде, дайте едно слънче. И след малко идва финалната вълна. Ето това трябва да го убият и идва финалната вълна. Ще си го смени ореха. Нека да взема това. И това беше финалната вълна от зомбита. И минах нивото току-що. Това беше 52 ниво. И ето тук са мини джемовете, нали ви ги показах, тези и сериал. Това беше от мен. Дано да съм ви бил полезен към тази игра и до нови срещи.